Добре дошли на Петец с Зарко. Днес планирах да поръчаме всички пици от Доминос. Но преди да осъществим поръчката имахме няколко осложнения. Вие се свързахте с Доминос пица извън работно време. Очакваме вашите поръчки всеки ден. Затова реших да запретна ръкави и да направим сами поръчката. Обаче, сайта им бъгна 15 пъти, защото след 16-та пица излиза 404 error. Затова се върнах към телефона и се опитах оттам да направя поръчка. Доминос пица, здравейте, поръчки в София, изберете едно. За Пловдив, изберете две. За Варна, изберете три. За Коледа не мина ли? Така. Ще се опитам просто да направя някаква поръчка и да отидем да си вземем нещата. Така, в момента съм на един от светофарите преди Доминос и пише, че поръчката е готова. Не знам обаче дали наистина ще е готова. В смисъл... Това са 26 пици. Всъщност повече, ма за това ще разберете по-късно. Малко ме е срам, защото буквално от сутринта съм ги почнал тия хора с 26 пици. Така че ако работи някой тук в Доминос, извинявам се. Привет! Имам една поръчка, номер 27 пише, че. Аз много се извинявам, че рано 20 и няколко пици сте направили. Просто. Не се притеснявай. За тебе ти е просто. Благодаря ти. Кажи как се казваш да имаш повишение, ако нещо някой от служите. Повишение, повишение. Е, няма на къде повече да ме повишение. Мега яките хора. Това е едно от момчета каза, че гледа видеята още от 5 или 6 хиляди нещо такова казва, както имам нали толкова абонати. Това е най-якото нещо, да имаш аудитория, която те гледа в продължение на години, човек. Мисъл, това е едно отношение, където само съм си мечтал. Просто съм изключително благодарен на хората, които са от ден първи тук и добре дошли на всички нови. За мен означава много. В крайна сметка, Батко Зарко е поръчал 28. Едната е секретна, значи 13. Липсва една пица. Липсва тази. Поръчваме. Тук, дами и господа, и чакаме доставка на още една пица, имаме всички пици от Доминос. Като имаме една тайна за вас. Елате. По-близо да не ни чуят. Има една секретна пица, която никой не я знае. Крайна сметка, колко ни излезе всичко. 65-46. Но погледнато реално, ако не всяка втора пица е намалена, когато гледате видеото и искате да направите подобен чалендж или просто сте извратени, като мен, ще ви струва 320 лева. Едно нещо ще ви помоля, което е напълно безплатно и то е да харесате видеото. Благодаря. Нека да започваме. Вау! Та в крайна сметка аз май не ви обясних какво направихме, че да имаме именно такава отстъпка. Поръчахме всяка една пица, но разделена на две. Тоест една пица са две пици. Две различни пици. Нямам си на идея какво е, но вие вече ще сте видяли коя е първата пица. Не знам, може би е време преди да продължим с видеото да ви кажа, че аз съм може би единственият човек, който харесва тестото на Доминос. Аз харесвам бухнато тесто. Да, ял съм и пица от Италия. Да, напълно различна е. Но аз съм българин, аз харесвам баница, аз харесвам мазно и аз харесвам бухти.
Много добро. И сега едете хляб с месо и салат. 8 от 10 на тази пица. Следващата пица е... Тук виждам, че има нещо като месо. Май. Не знам. Има домати, има кашкавал. Лека пица. 6, защото е твърде бейсик. И домата е прекалено мокър. Отивам за другата. Ало? Ало, Домино пица. Слизам. Добре. Ей, сега идвам. Та-да! Аз съм като Танос. Само, че вместо на ръкавицата да събирам и да Infinity Stones, аз събирам да Infinity Pizzas. Много интересно, че тая пица идва в черен вариант. До сега не съм виждал такова нещо. Следващата пица... Една от пиците тук е Хавай. Другата обаче ми изглежда се едно има върху нея бебешко пюре. Започваме с Хавай. Просто самата комбинация от ананаса, който е все още леко мокър, ма е мокър когато го схрускате, а не да се е разплокал там. Всъщност сега сигурно очаквате всичките да кажа 10 от 10. Не! Аз съм много критичен. Смятам, че трябва ананаса да е на цяла шайба. Затова бих махнал 2 точки, което означава, че пицата Хавай е 8 от 10. Другата пица, която изглежда като повър... Мираше на кашкавал. Няма месо. 2. Следващата пица е Тор! Азотния бустер от Jim Beam, който може да си го вземете с код RIFE5 за 5% отстъпка. Или пък... Да, това се води женски протеин, но то няма мъжки или женски. Просто за вас, жените, както винаги, вашите протеини са 100 пъти по-вкусни от нашите. Та това е с ягода, който е уникален. Имате и куп. Повече дрехи от нас, мъжете, разбира се. Може да използвате кода RIFE5 за всички мъжки или дамски продукти. И също така, за нас, мъжете, предлагам, ако не си поръчате ягодата, просто пробайте тия два вкуса. Нали се ви говоря за шоколад или банан, ама аз хващам, че са ви писнали тия вкусове. Ако сте като мен, на всеки месец трябва да ви писват вкусовете. Затова ви предлагам още два вкуса. А именно, cookies and cream, което е бисквитки с крем. Сериозно, изключително благодарности на всеки един от вас, който използва кода, по този начин наистина ме подкрепите. Така, продължаваме с следващата пица. Много интересно. Много забавно. Докато не дойдат гъби. Виждам, че има два вида домати върху нея. Което е много интересно, защото кой иска хляб с доматен сок, защото това е на всяка една пица основата. Домати обикновени и сушени домати. Сега остава да добавим и кетчуп. Няма месо. Не знам, някак си твърде умряло ми е всичко тук. Едно. Това пък какво е? Виждам маслини, шунка и някакви дебели парчета, май кашкавал. Месото е твърде малко. Погледнете, сложени са буквално 1, 2, 3, 4, 5, 6 парченца месо. Две! О, майко мила. Това ми мирише на телешко. И е много интересно как пицата е квадратна, а не триъгълна. Значи имаме доста кашкавал. Много по-пухкаво е тестото тук. Наистина огромна разлика има. Хипер мекото тесто. Това е първото ми впечатление. И второто ми впечатление е колко много барбекю има. Но искам да ви покажа колко е меко това тесто. Вижте го. Точно на белия килим. Наистина интересна пицата и самото барбекю накрая, след като ви остане after taste, е някакво сладко. Изглежда отвратително. Няма какво да се лъжим. 6. Следващата пица. Пак се върнахме на хубавите пици. Добре. Тази мисля, че е италианска. Мисля, че заради тестото ми харесва. 8. Тази обаче, не знам защо като отхапах, и буквално се сетих за пицата на Аладин. 6. Ако има нещо, с което да ме запомните, е когато видите сос върху пица, трябва да знаете, че работите ще загробеят. Мираше на турбо чеснов сос. Може би с тая пица наваксват за останалите пици, в които не са слагали месо. Мираше на лютиво. Никога не съм разбирал хората, които ядат месо с месо и 4 различни меса. 1. Това ми изглежда на пилешко. То е пилешко. Не. Соса е безвкусен. Как може да мириш толкова много и да няма вкус? Соса е зле. Месото е твърде малко. Смисъл по едно парченце на парче. 3.
Защото са опитали нещо ново да направят. Защо имам цял лимон тук? Трябва да сложа малко лимон и върху мен. Ама това буквално е един лимон. Аз от това нещо мога да направя 3 лимонади. Кво е това? Нещо гадно, гадно. Хора, това е риба. О, майко мило. Кой извратняк яде риба върху пица? Следващата пица. Извинявам, само на този етап не ми покашот просто да, пица от Ватикан. Тая пица май ядахме в началото, само че не сме яде, защото тук има два вида шунка. Има салами и шунка. Тази е много добра. 8,6. Може да съм афектиран още от рибата и да си мисля, че това е перфектната пица. Ето и да. Това, дами и господа, е перфектната пица. И тя се казва пицата на Зарко Раев. Именно това е тайната пица, за която никой не знае. Самата комбинация от това хем доматения сок да се комбинира с сладката царевица и киселите краставички и маслините придават соления вкус. Просто ви казвам, трябва да я пробвате тази пица. Мисля, че ще е много нарцистично да си дам 10 от 10. Затова ще дам 10 от 10. Следващото менюто. Помните ли какво ви казах? Сос. Виждам кайма. Кво? Удра ми на Биг Мак. Биг Мак пица? Това е много добро. 7,5. Кво е това месо? Като наденица е. Просто разликата е в месото и че тук има лук. И това получава 7,5. Мислих, че ще ги дам 0. Това би го поръчал. Следващата пица. Това е моя маргарита. Това трябва да е маргарита. Това е маргарита. Моята втора любима пица в живота ми е Хавай. Първата я видяхте, това е секретната ми пица. Третата ми любима пица е маргарита. 9. И другата пица е с шунка, пилешко, лук. Имам чувството, че Доминос просто нямат хубаво пилешко месо. 2. Следващата пица! Хора, това не го ли ядахме вече? Или аз вече се побъркам, в смисъл... Мисля, че това е страничен ефект от 20 и няколко пици. Не е лошо. Да, имам чувство, че сме яли буквално 3 пъти вече. Ядахме, няма разлика. Следващата пица! Това не го ли ядахме също? Не сме яли. Аз я бъркам оная със соса, където си мислих, че е Биг Мак. Много ми харесва тази. Много. Гъбите са много меки, шунката е много добра, домазен сок, кашкавал, това е 9,3. А другата, вече месото е като преди малко кушната, обаче нямаме сос. Това също е високо. 7. Виждам чушка. Какво знаем за чушките? Че лютят. Погледнете го, бе. Той изглежда отвратително, бе, човек. Айде ще я преместите тук. Да не кажете, че не я ям. Тя ти се лее. Не мога да кажа, че е отвратителна. Аз съм много изненадан. По принцип, знаете, че не понасям лут. В момента съедно не съм ял лут. По средата, 5. Другата е абсолютно същата като преди малко. Само, че има гъби. Гарантирам. 6. Next. Пиперони! И пак имаме някаква извратняващина с барбекю. Ако това ми е лицето, винаги барбекюто идва просто нокаут. Обаче след това се възстановявам и ми става приятно. Знаете ли какво харесвам? Пиперонито, мазнината на саламчето трябва да тече и да е сочна пицата. Това е единствената сочна пица, освен Хавай, която харесвам. Виждате ли за какво става въпрос? 9,8. Това е тази салата, бе! Не мога да разбера какво е това. Наистина не знам какво е това. Да не би да е лютеница. Не е лютеница. Какво е това, бе, човек? Защо ми е боб на пицата? Валихидрат с валихидрат. Това пък все едно са го взели от Fruit Ninja. Фърнали са там, каквото имат. Буквално ям салата с хляб. 2.